Това е част от моя живот. В своите пишута искам да представя историята, културата на всичките народи. Моята изложба се казва география, която обединява всичките народи в едно. Това е моя живот и моята колекция. За мен е изключително удоволствие това, че вие присъствате на този страхотен празник и с годишното независимостта на Украйна. За мен особено чест съм вече дълги години почетен консул на Украйна, една държава с невероятни културни и исторически традиции, изключително свързана още от средновековието до наши дни с нашата родина, държава, в която ние имаме най-голямото историческо мнозинство, поред причини исторически, държава, която се развива в много правилна посока, избрала е пътя на демокрацията, избрала е пътя на евроинтеграцията и ние желаем да се със успех. Много трудности живява украинския народ, вие сте свидетели на вероломното нападение, на съединяването на територии, на бруталното нарушаване на всички конвенции, на ООН, на европейски и международни договори. Украинският народ е силен и той ще успее с цялата наша европейска подкрепа и подкрепата на целия цивилизован прогресивен свят. Само едно от бижутата й е събирано от Нью Йорк, Сан Франциско. Има истински детайли, които са от 18 век, абсолютно автентични, с злато и сребро по тях. И тя просто ги е съчетава, за да представи едно наистина уникално колие, което някой да го носи с много настроение и много гордост. Така че наистина аплодисменти за тази дама. На първ път изглежда само бижута, но не са точно така. Знам колко е трудно да се прави.
като